предишната ти книга, която имаш с автор, който не знаеш кой е. Правно ли го казах? Да, Какавида. Какавида? Написах я с моля се да е жена, защото нямам представа дали е жена. Но се представя за жена и аз бях увлечен по... Аз не съм чул друг така. Представях се, че е жена. Еми... Ти да си написал... Така ти. Някой да е написал книга с автор с някой друг и не знаеш кой е. Даже не знаеш дали е мъж или жена. Да. Ама аз много исках. Аз проявих слабост и поисках да я видя, да се запознаем. И тя ми отказа, каза, че това не е добра идея за личния живот. Ама дали е тя или е той, не мога да... Не написано име на автор и т.н. Надежда Йорданова. Даже някой смята, че е министърката Надежда Йорданова. Нямам представя кой е. Нямам представя кой е, наистина. Играехме Синтасе. Много интелигентна игра. Тогава нямаше други забавления. И аз в полуките вечер, понеже работа ми беше така, по раните часове се прибирах и не мога да заспа, ядях шоколад с 1 литър мляко, винаги всяка вече. Да, имах тоя навик. И така отпусках и преди да заспа и си цъках Сантасе. И някакъв човек на име Немо се закачи и взехме си говорим и аз изпитах нещо, което се изпитва особено в особени ситуации. И така бях увлечен. И викам, сега нормално ли, викам, помъж да се увличаш, когато си става, ти разболяваш ли се. И аз, когато ми се случва, веднага отивам в спаната при жена ми, за да правим секс, за да се уверя, че съм... Не, честно, имах и тези страхове, защото аз мислих, че е мъж. Немо. И по едно време той имаше някакъв скромен чат, такъв и започваме да си пишеме. По това време на тези компютрите. И... Това, коя година, извини? Бе, вей, по времето, когато бях в Африка, или се бях върнал, бе, вей, малката дали се беше родила, абе, вей нещо, между 2005-та, 2008-та. 2006-та е мутра вече. След мутра е. След мутра е. След мутра е. Значи... Да, ама той диалога може да не е почнал по време на мутра, защото издаването вече, тук ги бъркам сега неща. Пета, но шеста, там е някъде. Да. Там е някъде, помня, че бях с много дълго коса и бях много як. Това са нещата, сигурно, с които помня, и шоколада и прясното мляко. Та започнахме да се пишем, оказа, че е жена. Аз тогава имах някакви изяви в медиите, понеже пеех песни на български език. И тя ме познаваше, но аз не я познах. И въпросът е, че аз съм суетен и съм сноб. Сега по-малко, тогава повече. И външния вид много за мен имаше огромно значение. Но в случая изобщо не ме интересуваше кой е. Изпитах възбуда. Може би това е първият симптом на влюбването. С човек, който само си пишеш и така... Аз вече бях започнал да имам идеи по какъв вида. И си пишех и оказа, че също мен има много интелигентен човек. Ето пак не каза момиче или момче. И... Заговорихме сега, не помня точния нюанс на идеята какъв е бил, точно как се заформи разговора. Но тя прие да пише с мен. Оказва се, че тя има увлечение, пише, няма издаване и т.н. Но и харесва на мен. Явно и на дамата ни харесваше да бъдем заедно. Макар и по този начин. Виртуален. Да, виртуален. И започнахме да пишем книгата и я написахме. Когато я написахме, аз си казах, че няма нищо по-хубаво от това да се видим, защото... Нали, дори да е платонично, в смисъл без никаква такова, тя ми отказа категорично. Каза, че си има семейство и т.н. И че това няма как да стане, защото моите помисли са прозрачно нечистоплътни. Нямаше такова нещо, но явно тя е много умен човек или той, за да ми го каже, иначе била или бил прав. Дано да е ама не мога да се бъркам и да мисля това, което мисля за мъж. Абсурдно. Не, както знае най-вероятно. Най-вероятно е жена, пък и начинът по който пише и се разях по... Значи трябва да си... Много... Като автор го фаща само поиска за мъжа. Ами поиска за... Трябва да е някакъв супер гений. Трябва да е гати спеца. Да, се преструва. И написахме ние какъв вида, тя ми отказа и вика, даже е време да се разделим, защото контакта ми с теб почва да не ми харесва. Второто прави впечатление на човека, с който живее. И не е красиво, най-малкото. Викам, няма да напишем още 3-4 книги. Не. Между другото, написахме заедно паралел.
тя с нейното неискане отдели достатъчно време, само че я няма в като паралел е ужасна книга. Каква дума използваш и каква порнография? В предварителния ни разговор, да. Миналата седмица. Да. Какво каза за паралел? Не мога да си спомня. Нравствена порнография, казвам. Нравствена, благодаря ти. Казвам нравствена ти, порнография. Да. Тази книга е нравствена. Това е дървено желязо, нали? Нещо от... Абсолютна порнография, но нравствена и задължително трябва да се дочете края. Това е брутална книга. Брутално написана книга. Абстрахирам се от това, че аз съм писал и тя, или той. Книгата е задължително трябва да имаш навършено пълнолетие. Цинична, но във всички нюанси на живота, не само в физическия аспект. Смятам книгата за изключителна, но трябва да се дочете до края. Без изводи за началото, средата и т.н. След което тя ми каза вече, ти прикали с досадата си, с това да ме вербуваш, да участвам в този интелектуални инвазии към мен. Затова ти давам проектът Аз лъжецът, да си го доразвиеш, да си имаш други хора. Това е трета книга. Трета книга. Тя направи целия нещо като сайт, страница. Тогава аз не знаех какво е Facebook. Май беше започнал да се появя. Ще пуснем обява и между много хора се отзвах. Направихме една селекция, в която и тя участваше. Тя правеше всичко. Но ти не знаеш кое е. Не. Не, тя... Аз много исках да знам коя е. Независимо от крайния резултат. Но може би пък това е било... Всъщност какъв видео цялата ни връзка, ако може така да се каже, че е връзка, цялата е описано създаването на... Всъщност и създаването на аудиоромана Мутра вътре е описан. Който тя го съблюдаваше зорко от интернет. Изключителен приятел, в който бях леко влюбен. Без сигурно. Да. Бях силно влюбен и обвързан и много ми липсваше. И понеже работих денонощно и в различни части на планетата, пишех си с нея от Африка, от Азия, от Европа, от различни държави. Бързах само да се свършат ангажимента и да почна да... Аз така не съм бързал никога да срещна. Никога не съм нямал такова обвързани с жена. Давно е било жена. Защото това е най-голямото ми обвързане с мъж, е жесток. Е, не. Не му казвам чувство за хумора. То защото... няма как да е. Не. То... Ами, вероятно... Няма как да развиваш, няма как да е. Това не е едночасово нещо да те наред. Това е продължение. Не, там прожи години. Четири книги сега. И вече тя наистина изчезна. Когато аз лъжеца, тогава много хора нали, се запознах. Остана накрая Рени Камберова. Тя всъщност трябваше да напише всичко свързано с женски образ. И така написахме и аз лъжеца. Тя тогава изчезна. Немо или Надежда Йорданова, която идея е тя. Може и министърката да е. Предполагам, че не е тя. Защото съм опитали, аз не знам, не мога да дам отговор. Кара и тогава сега, тя вече... Кара сега интрига. Да. И тогава тя тотално изчезна. Скоро ми писаха хора, които са сигурни, че е Надежда, Надежда Йорданова, министърката. Писаха ми хора другото, и аз им казах, не говорете глупости. Да не наливам масло в огъня, но може да се открие това нещо. Не по някакви там... По стила написане. Еми тя ако не пише и не издава нещо. Фейсбук си, сайтове, споделени статии, публикувани. Еми, то се хваща... Няма представя. По-склонен съм да се съобразя с волята. И така защото трябва тя, ако искаш, да, тя ще... Аз съм джентълмен. Да бъде, да. Имах съвсем искрени и чисти чувства към човек, който физически не съм го виждал никой. Защото ако беше, бях видял човек и примерно и външността ми да падне вече, вау, аз кажа нещо, нали? Щеше да, нали, по-така някакси материализирано желанието ми и оправдано това аз да ще ръка да обладая. Искам да кажа да се срещна с нея. А така ти искаш да обладаеш някой, който не знаеш как изглежда. Който е знак свише. И така се стигна до Аз лъжеца, с което вече книгите ми в съавторство приключих. И трябва да се случи нещо чередичано, абсурд. Става си начесах крастата сам. С това приключи всичко. Не е пълноценно изживяване. Да, правиш един филм, хубав, комерциален или направим така, има какво да си каже, но
Вече съм на друг етап. Не е добре да ми се бъркат мисълта ми. Сам си. Сам си. Сам съм и искам така да си остане. И не обичам да ми досаждате. Запознавам с хора и им казвам, моля те, не ми досажда. Бъди ми приятел, какъвто е. С най-големите си приятели аз може би се виждам един път в годината. Имам 3 или 4. Имам трима братя всъщност. Христо Шопов, Жичката и Момчил Калинков. Казвам ги имена. Един го знаят всички, другите двама. Не ги познаят никога. Това са ми тримата братя. Вижда ми се, ние дори се чуваме рядко, но един от нас да е назор, независимо по какъв повод. Ако ще е да е свързан с простатата, казвам го все метафорично, другия ще се отзове. И ги чувствам, аз не се чувствам сами, не се чувствам отритнати, не са, между другото те не ме харесват заради. Защото аз съм инициатора за това, че не се виждам, защото съм трудно комуникативен, но проблема е такъв, имам някои неща, които да кажа. И когато правя нещо друго, освен това да ги казвам, в смисъл да пиша, чувствам, че си губа времето. Това е гадното в мен, което не харесвам, но може би е за добро. В момента, в който започна да правя нещо друго, смятам, че си губа времето. Аз ги обожавам тях, обожавам и други хора, обожавам и децата си, но един път дори се хванах, че претупвам контакти си с децата си. Бързаш да пишеш. Бързам да се върна, да не го изпусна, да не е такова, което е... Понякога се чувствам като прокалната. Не би просто... Аз не съм на място си. Изнервям се, почвам да се такова, почвам да ми... Идва ми в повече. Това е много лично, което казваш. Отвратително е. Не, аз не съм дошъл тук, за да говоря не лични неща. Мен отдавна... Аз за това пиша от първо лице единствено число. Аз съм... И това, което казва Дей, пак разговор. Няма време. Нямам никакво време, честно. Няма време. Нямам представа колко ми остава. Има два варианта. Или ми остава много малко време, или имам много време, но имам и много неща да кажа, и затова ми е малко време. То едно от двете ще е. Или имам много малко време и трябва да го ползотворя, за да кажа някои неща, или пък имам доста неща да кажа, в които това време, което ми остава, макар и то да е много, няма да ми стигне. Някакво такова усещане, което не е тъжно, не е, констатирам го. Единствено нямам проблем, когато с него правим нашите 20 км на ден. С вет. И сега някой ще каже, ти предпочиташ кучето си. Не. Когато ние започнем изкачването, слизането, вървенето по права линия, наравно, цялото това напрежение, аз съм изпавам в някакъв като транс, като усещането е странно, защото тя е физическа умора, обаче от първата секунда, в която понеже той не е на пол там където се разхожда, не е на пол, не се оглеждам за хора, които няма да ми кажат добър ден, ще се сърдите, че вед не е на пол, няма животни, няма нищо, няма запаха от никъде, той е пуснат и абстрахина съм изобщо от грижите за него, кого ще оплаши, кого ще стресне и дали да го... Абсолютно свободен е. Там напознават всички, но ние не срещаме почти никога. И тогава започвам да нагласям нещата. Когато върна точно в тази разходка, тогава не си губа времето, защото подготвям материала. И когато се върна, е много лесно. И тогава няма проблем, тогава не се разсейвам, докато когато съм с някой друг, който обичам, най-много ме разсейват те хора, които обичам. Ужасно ма насейват. Защото трябва да му обърна внимание. Защото го искам. Ти представяш ли си да те боли от това, че ти изпитваш желание да обърнеш на някой внимание. Не мога да го кажа пак в правене. Изпитваш болка от огромното си желание да обърнеш внимание на някой, в който си влюбен. Децата ми. Те хора, които обичам. Жена ми, родителите ми. Братята ми, тримата ми братя. Добре, не чувстваш ли някаква... Чувствам безчувствие на моменти, което е равносилно на... Ма не, чак сега, пак е дървено желязо. Как ще
Не се правя на психо там, не знам си какво. Не, много си правя. Просто говорим в момента. Как се чувстваш безчувствие, като... Не, бе, чувствам се като изверг. Това искам да кажа. Чувствам се като безчувствен, а не съм безчувствен. Аз съм напротив, аз съм свръхчувствителен. Но аз, ето вчера, един ми брат живее в Русе. Идва да ме види. Аз знам, че той ме обожава. Той е някой копче да каже за мен, че не съм изпял някаква песен както трябва. Че не съм написал книга. Бо. Значи той не му завиждам благородно на този опонента. Не дава копче да префърчива за това. И трябваше да се видим. Обаче, аз бях заед. А го обожавам. Искам да седнем, да вечеряме, да обядаме, да закусаме. Има прекрасни деца, прекрасна съпруга. Обожава Вед ги обожава. И всичко е супер. Но предпочитам да хода от тях. Той живее в Руси. Да спа, да пия вино. Там или ходим в едно село Юпер. Имат къща там си место. В момента, когато имам да пиша нещо много важно, те ме оставят там. В къщата. Сам. Като всички се обзлагат колко ще издържа. Дали 3 дена или седмица. На третия месец идват да видят какво става с мен. Стигал съм до година. Казва, че съм бил от... Добре. Не ме чуди като комплимент. Та. Обичам да ходя от тях. И тогава аз съм се абстрахирал. Обично съм забрал лаптопа. Независен съм. И им се потапям. Обаче, когато трябва да се видим за малко, да се такова... Те идват, гадовите, разводняват ми мисълта, понеже аз ги обичам, те са възползват от това, аз трябва да се отвлека от това и си тръгват. Обаче аз съм се разконцентрирал, да. И трябва да започна наново заради техния кеф и моя самоубийствен инстинкт за това, че ги обичам. И това не е проблема. Добре, не можеш да си по... Ти си супер директен, да кажеш. Не може да ми дойдете за 2 часа, за половин ден, за една вечера. Те минават вечера. През града. Не, и това се случва веднъж годината. Ще остане ти за 5 дена. И така няма те не могат. Те минават пръд, после на работа на другия ден. Имали се... Както... Не, те знаят. Те знаят и никой не ми сърва. Аз съм, между другото, съм казал много гадни неща съм казвал. В момент на такова. Аз не си да ги обожавам. И съм казвал брутални неща и съм обиждал всичките си брати. Не директно така. Това са единствените хора, с които не съм се карал никога. Черно. Да, нямал съм скандал. С абсолютно който и да ми кажеш, дори с децата си съм имал пререкания. Макар че те ме обожават и много имат страх от учение, но съм се карал. Това са единствените тези трима мои брати. Аз с тях не съм се карал. Нямам един път пререкания да си кажем нещо. Да са... И те са толкова деликатни и има едно нещо, което те сякаш благововеят на това да не ми разрушат флората и фауната на душевния мир. Аз са супер мъжкари. И ти го зачитат. А? И са супер мъжкари. Те смятат, че правя някакви велики неща. Аз смятам, че правя едни напълно обикновени неща. По велик начин. Подтикът ми да ги правя велик. Това усещане, което имам... Тая енергия, може би тя е велика, но тя не е и моя. Това е също някой път, когато едно време, когато ми се пееш, и сега ненавиждам да пея. Нали пееш? Пея, да, но... Не е, он е хъс. Не, аз няма нещо. Аз правя ли го, аз го правя така, че да ме боли. Аз го правя със самоубийствени такива идеи. Обичам, когато пея, да ме боли. О, да. Цитирам те. Когато изпях една песен, по принцип, моят глас е по-висок и аз обичам песните ми да са много трудни, да са брутални физически. Макар че сега съм по-добър певец, колкото бях, когато имах по-добър глас от сега. Сега съм по-добър, защото мога да предам, изразните ми средства са по-добри, по-мога да ги стегна в дадената форма на песента и значението, което тя трябва да предаде. Това го казах добре и много бързо. Сега съм по-добър и го умея повече, но все по-малко ми се занимава с това. Когато ме оперираха, започнах това да казвам, махнаха мишлитовидната жида по ред причини. Трябваше спешно да отстърна, всичко ми израдаха.
имах един, трябваше да изпея една брутална песен. Тя е и емоционално е много трудна, и чисто физически е много трудна за пеене. Но аз обичам така, обичам след всеки концерт да не мога да говоря, да съм свалил няколко килограма и да не мога след това да контактувам с хората в трезво състояние. Трябва да се напия, за да като обезболяващо. За мен няма... Аз раздам в музиката. Аз съм го казал много пъти, може би съм бил оставал банален, понеже ми се случва: това е божествен глас, о, тази песен, не е хора. Аз съм въглищаря Петър Мунк. Аз просто бачкам, аз не съм композитор. За книгите ми търпя похвали. Става ми приятно някой да му похвали, да каже: да, ти направи нещо за музиката. Не, аз съм музикант. Аз съм събирача на дългови, който пропя. Пея, но аз не съм грамотен музикално. Аз просто съм използван от хора, които могат да правят музика, за да изпея песните им. Онова клипче... Затова не правя нищо значимо в... Онова клипче, което си пуснал в YouTube, го има с онова детенци. О, кавъра на Linkin Park. Това е... Човек, аз се просълзих. И аз. Гледа го поне 7-8 пъти. Не, това е... Това е един от тези необикновени. Значи снимано е с няма за. Ние сме на задната седалка на една. Нали, всяко чисто музикански, нали, и там и видео и как усите. Нали, нищо такова няма. Опаче има. Опаче има. Не знам. Когато някой иска това да, е велико. Да обясни какво е любовта, не е необходимо да пише стихотворение, просто да обяснява, да търси точните думи, сложните или простичките, да го обясни. Просто това, това е... Според мен ще го направя без диска, защото ако го беше правил нарочно, ще се погрижиш. Познавайки те вече откратко, ти ще се погрижиш. Ние бяхме на задната седалка, аз знаех, че тя знае английски, знаех, че знае песента на Линкин Парк. Да, знае, то си, че знае. Шофьора се обърна и с телефона си го засне. Това е... Беше пуснал на уредбата. Любов, линки, просто. Това е... Казаха, това е одата на радостта. Да. Или одата на любовта, не знам. Не, това е брутално. Това всеки трябва да го види. Не, защото ма, ти чуваш, че там аз почти не съществувам. То е детето и аз. И нашата... Но ти се беше разплувал от удоволствие. Не, чакай, пак набълнах. Не, бе, наистина, бе, човек. Не. Това може да го пустим. Предаваност, нали? Няма права на тестия. Да. Никакви права няма. Еми да ви кажа нещо. Тя направо ми открадна сърцето и започна си да бира с него, да си прави. Върна ли те го после? Върна ли, защото е мъничка. Ако беше по-голяма, щеше да се възползва и да го фрали на магистралата. Тя направи в този момент. Каза, мога ли за малко да го извада, няма тънърна, започна си играе с него, защото едите поигра си, все едно е някакво миче, а то беше сърцето ми. Как си махна, после си го поигра, и ми го върна. И аз от тогава не съм същия. Това са моменти, които те променят. Този момент е променил, нали? Кое е това дете? А, смисъл, ако можеш да кажеш. Това дете, много... Нали, ако искаш, няма да нали аз съм анонсирал като откровение. Не, защото мога да кажа поредната лъжа. Макар че аз не съм казвам. Детето се казва Никол, не е мое. Толкова мисля, че е достатъчно. Окей, това е. Извинявай, че може би... Не, нищо няма, просто не искам край, да засегна друг. Приключихме, да. Но парчето е... Тук си бях подготвил пак цитата. Дъщеря на бившата ми жена. Аха. Тя е дъщеря на бившата ми жена. Но тогава аз нямах никакви отношения с нея, когато записахме песента. Знаеш, мога да разкажа цялата история. Може би те ще се зарадат, ако чуят историята. Мой приятел... Но го кажи само, ако искаш ти. Смисъл... Ето, не, аз го казвам. Вие го... Чувство е дуже, да, няма сценарий. Не, аз не го не правя по задължение. Аз съм много корал копеле. Няма сценарий. Нищо не правя по задължение. Имах приятел. Станахме много близки изведнъж, но ние сме били близки без аз да го знам. Той има заведение, клуб и ходил по мои концерти. Аз не знах изобщо, че не го познавах. Един ден бях мисля, че във Велико Търново имахме концерт и той ден вика само, искам да ти кажа, че ти си много гадно копеле, много ми влияеш. С жена си, с детето си, прекрасна дъщеря има. Светло, здрасти.
трета камера. И така се запознахме в Велико Търново. И от тогава станахме много близки. Един ден той дойде на концерта с тази жена. И с това дете. В НДК-то мисля, че имахме концерт. И малката, по някакви, тя може би много контактна или може би много ме хареса, а пък аз много обичам деца. И нямам представа, викам, ела с мен зад кулисите. И тогава имахме Петя Бруклив. Той беше някакъв такъв турнир, все едно рицарски турнир. Сборен. Конкурс беше някакъв. Yeah. Такова или сборен концерт. Спомням, бяха Петя Бруклива разни. И аз съм Роберта, и аз се вода за ръка. И викам, ало, звезди. Погледнете звездата. И това детенци просто цъфтеше. А това огромен жест. Ти да го, то се почувства, ти го вкараш отзад зад кулисите. Това преди концерта. То се разтопиха хайванчето. И аз го обикнах. Чак сега са просто вземам пруската си. И аз го обикнах, то ме обикна, даже взе да ми се обажда по телефона. И аз викам, добре, баща, няма ли да се разсърди, викам сега. Вика, просто тя ме кара да ти звъна. И с детенцето си говорихме. И един път сме седнали всичките сми, и аз съм в колата. В моята кола сме. И аз си с нея нещо, и нещо ядяхме или чакахме някой или... И си говорихме и аз не знаех, че знае тя песен, аз на английски съм много труден за имитация. И бяхме в една кола, но между нас имаше чувства вече. Виждахме сега се върх при моя приятел, те винаги бяха при него. И седнахме отзад, ама много се бяхме изближили. То вече като ме видиш, то се държеше по... Аз между другото наблюдах дали се държи така и с другите как хора. Как се слагаше главичката? А той контактно не се държи и аз го чувствах като огромна привилегия. Много я харесах. Никол, здравей. И почнахме си пеем. В това време човека на прената седалка се обърна с телефона си. Аз дори не виждах, защото беше и тъмно. Не знах даже, че се вижда. Обаче той е издърна. Това е толкова непринудено и това е все едно... Това е кражба на някакъв момент. Щастлив момент. Такъв, кражба на момент. Но не обикновен момент. Това е, и той влезе в една моя песен. Христо Шопов, снимахме един клип с... една балада там снимах. Едно проект, че странично от Ренегат. И... Те режисьорите викат, бе, какво е това, бе? Обърнаме само внимание. Не бе, те в купон плачеха в една стая. Ето, с това говоря. Жени, мъже, гледат там, викам, значи, да не е странно, штори, вете, че съм плакал. И аз помислих, че някой от екипа нещо се е случило и влизам, те гледат на екрана този клип. И аз съм плакал. А пък съм толкова привилегирован, че аз все още съм... То, даже аз се чувствам привилегирован, дори да е само това да ми се е случило в живота, това изобщо не е малко. Това тежи тонове. Не посилно да го дигаш и да го отмеш, да го фърлиш и да го... Не мога да го изтриш. Това да искаш да го изтриш, да го махаш и да кажеш... И Христо вика, това трябва да стоя в клипа. И дай се започва. Братана. Това е... И се получи един отрязък изкуство с огромна мощ. Тежащ тонове, както казваш. Тая песен... Тя песента не е нищо особено, изпята от един много е добър вокалист, хубава мелодия, но това нещо е правиш различно. Лилия Маравилия вътре участваше или чай да не ги объркам, че ще ям бой. Ами една от двете партньорки такива... В случая важното е химията, която показвате. Не, ти ми припомни за този момент, аз не че го забравям, тази хората постоянно го гледат и ми го пращат и го... Това е... Нешлифон диамант в света на емоциите. Това е просто брутално. Нито обработва, нито нещо. Имаш ли друг такъв нешлифон диамант в света на емоциите? Да. Били го споделя? С децата ми. Били го споделя? Сега ще ти кажа нещо, което няма нищо общо с това. Майката на моята дъщеря, поне смята съм гениален, решава, че нашето дете ще става пианистка. Аз там нямам никакъв... тя е добрия Хитлер във възпитанието на християна Константин Кацарова. Добрият Хитлер. Да я поздравим, здравей. Да. Почти да я поздравяваме така. И без изобщо... Мен там никой не ме пита, аз там нямам думата. Тя е вече започнала уроците, нататък солфеж вече тогава, преди 12 години. И аз съм на първия концерт на дъщеря си. Да не е тогава с бялата риза с папионката. Не.
А, това е после. Ще ли ти да кажа, това е втори момент, записах ми Аве Мария. Това е първи ми клип с нея. Записал ли си? Аз тогава пакъх като... Имаш ли го записано? Както има брутално видео. Не съм гледал. Красиво. Това е втори момент, да имаш клип с... Аз никога не съм предполагал. Тя свири на пианото всичко. А това е с нея. Аве Мария. Това е с тази песен направена. Няма че не как е изпята и как е. Но нейната учителка под нейния... Как се казва? Ай, пак имена. Обаче сега съседа Спилкова. Спилкова. Нежана Спилкова. Трябва учителката по пиано от малка до сега. Под нейния контрол всичко. Изпяване, изсвирване на исито и всичко. Тя е много строга и стобра много ядове. Но клипа е... Съкновение за мен. Аз не казвам, че... Много не обичам да казвам. Това е вече... Не, не шлифован диамант. Ти го каза. Но това да имаш с дъщеря си и... И между другото, от тук ще подскочи и ще ти кажа каква промяна случи с мен. Но за първото искам да ти кажа, тя с първия концерт. Кратка е случката. Свири в аулата на... Музикалната. На музикалната, на Добрин Петков. Май много имена си спомних в това предание. Искам да ти кажа по-за Добрин Петков нещо. После. И тя свири... Аз съм на всеки нейн концерт. Независимо какво се случва, но тя вече е жена, а жените се сърдат много гадно, така че вече и да искам не пропускам. Преди може да мина метър. Не, не, тя е жена и отвратително като всички жени. Извинявай. Колко годишта вече? 2005, 12-ти клас е, 17. Е, тя е господица си. Господица си се сърди по-женски, отвратително. Примерно, аз съм закъснял или се ме помолил точно. Обещал си ми, че вечерям и днеско, обаче... Да, нещо се. Не, казвам, че се е случило, то не се е случило. Тя знае, че не се е случило, че ще пише и заради това е цялата работа. Значи тя може да не ми говори няколко месеца. Аз съм същия. Сериозно? Гадняр. И да, не ми говори. Само, че тя знае, че ще се връща. Та, която жена да ми го направи, но почва ще ми направи сухар. Не ми говори няколко месеца. Ама дъщерята. Не, тя ма би направо ма такова. Играй си, нали? Да. Моята е на 4. Моята е на 4 и ма прави луда калинка просто. А тя от ето както направи. Няма да дойда повече да спа при теб. А тя от планета на доброто. Като вет. Ванката също си не. Свирва, свири си упражнението, но не успява да... Някаква нота, която аз не мога да... Не съм чул даже дори. Обаче тя с госпожа Спилкова си имат нещо. Те си... То са знае... Нали, прино... Госпожа Спилкова е разбрала някакъв тон. Нещо не е свира. На мен всичко... Викам чудесно изпълнение. Тя идва... Ама сериозно, нали, защото хората пляскат, тя си идва, идва до мен, сяда и не само се зарови и като се разрева. Ама тихичко и реве, ама стени, ама разбираш се едно целият свят, всичката мъка на света се концентрира в нея. Значи искам да ти кажа, че добре, че сърцето ми е здраво спортиско, щеш да се взриви и само се ядосах, дигнах сигурно кръвно, много се изчервих. Викам, това ти е последното участие в музикалното жилище. От тука, викам и майка ти, викам, ще я настържа, викам на... Ренде. Починяват. Това да ми го причиняват на детето. Тя да страда след всяко упражнение да стъко, че някакъв тон не ми бива се не мога. Значи, предпочитам на децата си всичкото страдание аз да го поема. До края на живот си бял ден да не видя, но те такова нещо да ми... И то мъничко, и то... Тя добра, невинна, крехка и като се захупи да реве, това добро същото. Ако тя, ако е някаква гаднярка такава, да речем някакво нагло хлапе такова, нека си попаче малко да се превъзпита. Не. Е, викам, какво аз всеки ден, всеки път на всеки концерт ще живявам? Тай сега, до сега съм на тръни, всеки път искам да слова памперс. Честно ти казвам. Абсолютно неприятно е. А за каква промяна иска да ти кажа? Когато се роди Иван, аз просто имах чувство, че ако не е момче, просто искам да... Той е по-голям. Той е по-голям. Да, той първо ще дете. Да. Майко му бях склонен да я ликвидирам. Момче, иска момче. Значи при се всеки прост мъж иска да има момче. Ма, питай го защо трябва да е момче. Ма не, защото... Прост мъж иска да е момче. Да, защото трябва да е момче, разбираш ли. И аз си държах. Наследник, да, защото е мъж, защото той ще прави секс, а няма да правят с него секси, нали? Да, всякакви глупости могат да се изговорят. Да, мъжки, да. И той се роди момче. А сега, колко блак съм станал? Сега? Е, сега ако... Аз много искам да имам сега дете, още едно. Ако е момиче... А между другото, аз съм го казал някъде няколко пъти, че Господ те наказва, за да ти изпрати момиче. Сина ми...
не го мисля толкова, колко обичам ги, защото някой, ми ти момиче, не, тя е момиче, затова аз някой път съм по-емоционален. Но не само го не обичам. Представиш това, момента, някой мъж. Не, и тя го знае. Не, тя го знае, че дори да съм с бастун, той ще е електрошоков и ще наранява. Но с мом... Не, аз съм постоянно в филм, че някой нараня. А какви релови са падали, тя е изчезла един-два пъти. Щех да бърим Петков да го подпава. Извикали я в някаква нова част на сградата за някакъв допълнителен час. И обаче в това време децата ми казват, мина твоя джип и я качи. И ти а моя джип изобщо не е... Аз съм дошъл пеша. Димек, тя се е качила в някой някакъв джип. А това, това последно истина ли беше? Ли? И аз... Откачи. Тичам. Не, не, аз вече я загубих, разбираш. Не, аз се загубих. Та не е като по филмите, твърде лично или как се казваше, да, когато да, да. Той я намират. Аз знам, че това в реалния живот го няма. Тя е отвлечена и всичко е приключило. И няма хващане назад. Няма връщане назад. Тичам по улиците, там където се взимат банички, където се взимат закуски, където някакви сокчета се. Търча, майка и търчи, звъна по телефона на нея. Тя й казва, не, няма е, няма е, няма е. Видяли се, качили се в джипа и тя е тръгнала. Децата го казват всичките. Че се е качил джип. Аз вече съм, аз вече не тичам с тялото си, тичам с душата си. Разбираш ли? Аз няма. Тялото ми вече той е в крамп и всичко, но с душата си тичам. И не, не. Обаче в това време хайванчето е забрало в програмата си да пише, че има допълнителни часи, майка и да я види, и изобщо някой да знае, а учителката си е викнала за допълнителни час, попей, тя излиза от училище. А този джип? Няма джип! А, не, има деца, има фантазия на деца. Олеж. Има фантазия на деца, ното просто казало на майка му, той баща и я взе, за да се направи, че просто знае истината. Да, да, да. И оттам се и оттам, то вече перефразира, като ме вижда мен, че не съм аз перефразира, ами приличиш и на твоя джип. Олей. Колко време продължи това? Освен цялата около вечност. 40-50 минути. И... Как си оцелял? Не, аз, значи, не, сега не мога да го кажа, то просто всичко, всичко свърши, всичко се промени и аз... Бях сигурен, че няма да я намеря, че не мога да открия, че аз не съм Лиам Нисън, който ще отиде в друга държава, тя ще я намери отвече. За мен беше всичко ясно. Аз просто си мислих как точно приключва моя жизнен път. Смисъл как точно ще го направя. Но аз ще да си умра, буквално нямаше да се налага. Ще да си умра. Просто душата ми ще да приключи земния си път. И отивам в колата. Няма забравя се, сега ми стана. Майка я гушнала. Тя ми вика, кот се тук е. Обажда ми се по телефона и аз търча. Обаче те двете са в шок, защото мислят, защото знаят, че съм болен и мислят, че ще направя биля. Че ще им направя нещо. И двете са стиснени ме направо и сега ми са къса и само сядам на задната седалка. Я прегърна. Майка и на колата. Нищо не съм прегърнал. Добре. Колата ми се видя ясна, излезах отвън и седнах на тротуара. Пред добрим предкоп. Училището. На тротуара, просто колата отзад ми стана тясна и до това. И тя дойде, тати, се извинявай. А те ги е страх да ни отбия, да ни се харам. Тата, не, сега аз като го кам, то може би звучи елементарно. Как ще елементарно? Брутално нещо е. Къде казваш тук? И човек пораса. Е, тъпа, гледай, попаднах точно тук. 67-ма страница. Никой жив не ме видя да плача. Его бе, 67-ма страница, ти не е честно. Това като наговорен изглежда. Абсолютно. Абсолютно. Ето, отворя го. Аз го бях почертал, но ето. Никой жив не ме видя да плаче. Това беше... Не съм преживявал по-силна негативна емоция от тази и в същото време по-положителна. Защото същевременно в рамките на един час аз се загубих. Не, аз бях сигурен, че съм я загубил. Аз нямах надежда, че ще я намеря. Тя е качена в 21 век или 20... Кога беше преди много години? Аз не знам. Тя е... Това е време, в което няма ги филмите. Филмите не са наистина. Жан-Клод не е непобедим. Жан-Клод просто... Куршум за... Почти всеки може да го напляска. Това са фантазии по филмите. Аз знам, че не мога да я намеря. Аз знам, че просто смъртния няма как една организирана престъпност да я победи и да я намери, освен ако не знае къде е или... Просто няма как да стане. Няма как да намериш. Тя е отвлечена. Всичко е приключило. За част от секундата. Те имат вириги, начини. Как това да се случи? И детето ми страда, разбираш. И аз съм като някакъв плебе и стоя някъде. И нищо не мога да направиш.
Искаш времето да го скъсаш е така с хартия и този момент да го таковаш и ти да влезеш в предния момент и да се приучиш и да чакаш пред джипа. И да си я вземеш, и тя да не се качи. И знаеш, че не можеш да го направиш това. Можеш само да фантазираш как такова, докато умираш. И ти умираш. Аз усещам, че умирам. Защото накрая вече мен краката не ме държа да тичам, аз усещам, че тичам с душата си. Тя каквото е останало и усещам как тя просто след малко ще приключи. Като това на Мартин и да надмукането, докато въздухът изтигне. Свърши. И в това време тя е тук. След като всичко е свършило, аз вече съм на предела. Всичко е свършило. Все едно тя отново се е родила. Представяш ли? Подобно нещо ми се случи с Иван. Обаждат ми се два през нощта. Мен телефон, понеже родители са ми звънни, са ми възрастни, когато телефона ми звънни през нощта, аз съм винаги... винаги перманентно съм притеснен. Ма това е всеки ден. Значи в рамките на деня, ако звънни, съм така спокоен. Дори каквото и да се е случило, нали, пак може да се случи нещо неприятно, но съм вечер звънни, след 9-10 часа. Преди това само си казвам бъди силен. 2 часа събуждам звън. 2 или 3 часа беше и 4 сутринта. Телефонен звън, непознат номер. Служебен тон. Започва да чете единния граждански номер на сина ми. И трети му имена. На кучинке си. Полицай. На се едно чете от моргата. Име така, така. Иван Константинов Кацаров. Еген е така, така, така. И аз. Коце, ти ме познаваш. Спорното бяхме заедно. Така, така, така. Абе, седнете. Тук е една компания. Там нещо се сбили. Нещо е станало. Викам, всякато дойде. Той не съм наранявал полицай. Но ще те нараня. Ти към грам мозък имаш ли към? Аз не си спомням кой е той. Към грам мозък имаш ли? Не може да започне това синът и е добре, обаче е тук. Може да почне да му четеш един грански номер. Идиот! А това е манията на човек да изглежда артистично, разбираш ли? Холивуд се е вселил във всеки един. Той иска да бъде забелязан с тази. Точно с тази роля ли реши да бъде забелязан? Да ми четеш, се носи в моргата. И аз стоим в районното. Само вика, молица, не го бие. Аз не искам да го бия, аз искам да го целувам. Какво да го бия? Това беше втория случай. В 4 часа сутринта ти какво може да... 2 или 4 беше нещо е такова. Аз пъ и те будат с един граждански номер на сина ти. На детето. И аз приключих. Ма добре. И то ми се извинява, като тидах до районното. Махай се. А той е малолетен, аз трябва да си го пребера. Он е пък излиза и той... Нахън, а моите деца ги е ужасно страх от мен. Никога не съм посягал на жена и на дете. Това ми е вероюто. Никога не съм посягал на жена и на дете. Сега не си спомням самозащита на някоя жена, ако почнала да ме би. Ма не, може да съм я бутнал без да искам леко. Но не съм. Децата си никога не съм им посягал, а те... Добре, поне ще марчи. На жена? Не, на децата говоря. Не, не. Те са живи свидетели. Аз съм ти е бил. Не, никога. А, бил, условно. Не, казано. Никога не съм посягал. Не, аз няма нужда. Момента в който... Не бе, те са... Той само върви към мен, аз без да даже да знам. Който е вече в инчилище. А са смели, не са страхливци. Имаш това преимущество. Аз съм такъв добряк, не, нали? Аз съм добряк. Но тема като някакъв демон ме има такъв за... А никога не съм ги докосал. Но съм докосал други хора пред тях. Вау, и мисля, че оттам е целият ефект на папирудата. Уважават ме, обичат ме много и има такова страхопочитание. Няма нужда да ги докосвам. Не, венчилищата веднага. Никога бе, не съм ги пипал, нали, правили са били, не съм... Нали, мога да кажа някоя лоша дума, но те са готови, те са умрели. Те даже са ми казвали, че предпочитат да ги ударам, не за да им говоря. Че е ракът на късия разказ. Децата са хубаво нещо, но... Оле, как си говорим? Не е наказание. Ти ме просълзи просто толкова пъти. Да, и аз си мисля за моите. Те са доста по-малки. Хубаво нещо, но и наказание, наистина. Еми не, преди бях по-коробосърдечен, смисъл такъв, че не мислех, като сега съм постоянно притеснен, може би това са странични отклонения на възрастта. Сега постоянно се притеснявам за родителите си, за децата си, за близките си.
Те пък постоянно се преценяват за мен. И аз значи съм стигал до такива крайности, че предпочитам да си отида преди тях. Обаче после пък прозрях, че аз ако си отида преди тях, те пък ще страдат много и не искам. И съм в една патова ситуация. Ако си отида преди тях, те ще страдат. Ако те си отида преди нея, аз ще страдам и вече не знам какво искам. Е, това е черния хумор. На практика. Абсолютно тъмно черния хумор. Аз съм се хващал да си ги мисля тези безумици и си викам, бе, кретен, моля се, спри. И тогава си сипвам чаша бяло вино, малко да се... Почнах такива рецепти да си правя, малко вино да са... Сега разбирам, що хората пиели. Ми пият, защото такива нечестиви мисли, като почнат да те обладават. Нямаш друг изход. Защото някой като... Нали, те питат някой прав ли е секс с тебе. Да, мислите ми правят секс с мен. Чувствам се като обезчестен. Което не е красиво. Нито за гледане, нито за чувстване. Но може би с възрастта. Или пък съм станал много умен и вече хващам такива чистоти. И според мен и двете. И двете, защото ти определено се вижда, че имаш някаква голяма трансформация, която си преживял. Това ще е третия разговор. Не на всеки. Ти си проживал брутално нещо. Такъв катарзис, малко хора. Знам, всеки гледа така, нали? Лежерно. Това. Знаеш, утре това, после това. Живот ти е... Аз искам да е лежерно, но като че ли... Не, ти не можеш при теб да лежа. Няма как да лежа. Филмите са толкова много, че... Искам да ги гледам всичките. И си ги прожектирам сам. Всеки ден. Тежко е. Обаче е хубаво, защото... то опит до самосъвършенстване... Има цел. Това ме кара да се чувствам пълноценен. Нямам проблем с болката. Чувстваш се пълноценен, да? Да. Това е като обезболяващо. Иначе боли. Някой път ми идва на нагорна. Всеки ден ми идва на нагорна. Като доктор Хаус. Той казва, че го боли всеки ден. Да. Защото някой опитат как се чувстваш. И той като боли. Е, боли всеки ден. И това знаеш какво да боли всеки ден. А не нещо, което да мине да такова всеки ден, но не умираш от това. Е, това е гадното. Защото е добре, болите ден, два, три, месец, година и умираш. А това не умираш. Това е всеки ден. Всеки ден ставаш, боли от сутрин до вечер. И имаш обезболяващо, което претърпява нещата. Но... Като го изпиш, действото свършва, пак да почва. И тук най-абстрактното, или как да го нарека, извъртеното, може би, то не е абстрактното, може би на много други хора се случва, че не знам от кое повече имаш нужда, от болката или от обезболяващо, не знам за кого го правиш. Нарочно правиш така, че да те боли. Ти всъщност поддържаш болката жива, защото имаш начин да... Да се страхираш и да го махнеш, но не става, не. То вече е вклинено, не става. Когато се опитам да я загърба, пък то е още живот, повече боли. Това е живот. Още повече, защото почва да липсва цел, почвам да се чувствам като пепел и много съм разхвърлен и почва да не ми харесва. Ами от всички злини, тази мисъл, че ми е най-помярка. Знам, че тя води до много беди и до много неудобства, но е без нея пък ще бъда безпредметен. Това е факт. Аз съм ги обмислял, имах време достатъчно да обмисля всичко. Как да се отърва, как да се спаси, как да живее буржуазно и спокойно. Що не мога? Нямам шанс, не мога. Не мога, това е все едно да имаш някакво заболяване и ти не можеш заболяване. Трябва да имам цел. Целта ми е тази. Преди имах музиката, но тя беше несъвършена, защото там съм работник, аз не съм композитор. Тук съм композитор и сам на себе си много си повярвах и си дигнах цената и ми харесва. И затова предсаках 1000 неща, за да мога да бъда композитор. И за да ме боли всеки ден. Искам. И за да пил обезболяващо и съм наркоман. Това е. Престрастен съм. Към целта. Към обезболяващото. Към целта. Добре, нека така да го наречем. И няма клиники. Клиника за безпредметни.